Добро утро! Днешната задача ще бъде това да разучавам рекламите, като ще ви покажа ето какво използвам. В случая използвам Get Hooked се казва приложението. На него мога да задам колко да са дълги рекламите, в коя държава, коя ниша, активен статус, колко време върват и като цяло да препоръчвам, ако искате да разучавате рекламите. Основната ми задача ще бъде да разбия всяка една реклама на малки сегменти. Първите 2 секунди, следващите 3 секунди. Искам да разбера защо дадена реклама би ми издържала вниманието, каква оферта има в самата реклама и как мога да го приложа при мен. След груповата среща в Discord, която проведахме онзи ден, задавах няколко въпроса на Екомука, който не го знае, той притежава бранда White Me и при него това са лентички за избелване на зъбите. При него има много хубаво нещо в сайта, това е, че е препоръчено от лекари. И както видяхте от заглавието, не отивам, защото имам нужда, въпреки че няма нищо лошо в това да ходиш на психолог. А това е да подаря дневника на един такъв и той да го прегледа и за да ми каже лично негово мнение след 10 дни и ако мога да направя една снимка с него и да сложа тази валидация в сайта ми. Както също ще предложа на самия психолог да оставя контактите му в сайта и който има нужда да се свържи с него. Бях пробвал да направя химикалките, които да върват с дневника като upsell. Цената, която ми излизаше да направя тази химикалка е била 11 лева, което е адски скъпо, знам да, но исках да пробвам. Химикалката беше най-високо качество, което предлагаше този магазин. Уви, не провървя, но съм пробвал, което също споделям урока си. Сега нещо, което ще направя е да взема по-нисък клас химикалки и да ги включа като подарък към самия дневник, когато хората ги поръчват. Като това ще го включа при поръчката на 2 дневника или повече, тогава тези химикалки да бъдат като подарък, но фиксиран цена на един дневник да си остане тази, която си беше. И само ще ти покажа как това би изглеждало в сайта, като поръчаш 2 или повече дневника, как реално се отключва подарък. Така, вече се намираме в сайта. Когато отидем надолу, както виждате, тези 2 подаръка са заключени. Когато изберем 2 броя, първият подарък се отключва, 2 химикалки и когато натиснем 3 броя, се отключва 3-та химикалка плюс безплатната доставка. Когато натиснем добави в количката, ето ги излизат и 3-те дневника, плюс 2 химикалки, плюс 3-та химикалка и безплатна доставка, както и електронна книга. За тези от вас, които искат да направят същия ефект, пишете ми долу в коментарите, с най-голямо удоволствие ще ви изпратя линка на това как да го направите и смятам, че ще ви бъде много полезно във вашия онлайн магазин. Нещо, което ми прави впечатление тази седмица, това е, че започвам да свиквам да правя скучните неща, които съм си поставил за цел. Това е, че доста от нас търсим нещо, което е привлекателно, визуално, ангажиращо, но ние много добре знаем какво трябва да свършим. Ние трябва да вършим нещата, които сме си поставили за цел, въпреки нашето настроение. Защото точно тогава се чувстваме най-продуктивни, когато сме ги свършили. Лягайки вечер, много добре знаеш какво трябваше да свършиш днеска за теб си. Говорим за здравето, бизнеса, независимо за какво е, много добре знаеш какво трябва да свършиш. Не го отлагайте. Колко по-бързо свършвате тези скучните неща, толкова по-бързо ще стигнете до успех. Поне в моите очи и виждайки реални примери на хора, примерно като Алекс Хормози, който има и доста един интересен цитат. Попитаха го каква мисъл би оставил за света, ако всичко се изтрие днеска и има 60 секунди. Той дали 30 секунди само да помисли какво ще отговори. Отговорът му беше да създаде толкова много волюм на работа, че успеха би бил неизбежен. Научете се да си блокирате времето, ако имате тази възможност, защото виждам, че доста от познатите ми нямат тази възможност да бъде блокирано времето. Научете се да го правите по начин, който да е продуктивно за вас. Ще видите невъзможни резултати, които дори не сте си представили, че може да ги постигнете.
имам новина, която е доста добра. Това е, че получих одобрение от двама психолози и искам да ви покажа сега в момента как изглежда това на сайта. Както виждаш, това е продуктовата страница и вече когато скролвам надолу имаме препоръчани специалисти, Бояна Караджова, оставил съм и телефон и имейл, както и също повече информация за самия доктор. Така, отиваме надолу също, ето втория, Доротея Колева. Не мога да ви опиша колко много значи това за мен, а това е един психолог да прегледа дневника и да ми каже, че би го препоръчал на неговите клиенти. Знайки, че аз съм го създал от 0 до 100, буквално съм прекарал 42 дни за да го напиша. Без да преувеличавам, мисля съм структурата самия дневник. Най-вече започна да получавам доста добри отзиви от непознати хора, които ми казват, че с нетърпение чакат подобни продукти от мен. Оставил съм опцията в сайта ми да остават ревюта непознати хора също така. И започвам да виждам как все повече непознати хора остават 5 звезди ревю, което отново ви казвам, че си заслужава всяко едно усилие, което съм положил до тук, да видя непознат човек да каже, че го използва всеки ден и наистина му помага. Също така бих искал да споделя грешка, която допуснах миналата седмица. Това е да спирам рекламите. Защо това е грешка? Първо, причината за това да спирам рекламите, защото нямах наличен продукт. Вече го имам. Примера, който ще дам, за да ме разберете защо това е грешка. Когато кажете, искам да спестя време, нека да спра часовника да работи. Звучи нелогично, нали? В случая правих също. Исках да спестя пари в момента, за да не бълвам рекламите, които реално хората да чакат поръчката си с 3, 4, 5 до седмица, дори имах възможност. Толкова време да изчакват. За мен това не беше окей, но виждайки други брандове как оперират, те дори като нямат стока, въпреки това продължават да имат реклами. Преди една седмица с съотборниците ми, пътувайки в колата, играя в ФК Сините орли, трябва тях да ги спонсорирам, може да видите ето този прекрасен отбор. Президентът трябва да ми вдигне заплатата. Питайки се отборника ми с какво се занимава, той ми споделя, че от 15 години работи в една от най-големите печатници в България, която се намира в Костинброд. По случайност носих дневника в колата, по случайност, нали? И давайки в ръцете му да прегледа самия дневник, да каже дали това може да ми измисли по-добра цена, дали има как да го подобрим, тъй като се занимава с това нещо 15 години, човека с опит. И той ми казва изречението, ти знаеш ли, че преди 3 дни мисля, че правихме същия дневник? Той казва, да, направихме около 1500 бройки от него, аз към. Моля. Той вика, ще ти изпратя сайта да видиш, че откъде сме го видяли, мисля, че подобен беше. И той ми изпраща сайта, който е mentalcompass.bg, в случая е моят сайт. И разбрах, че е станала грешка и той всъщност този човек е произвеждал моите дневници. И тук идва хубавото на това нещо, че означава, че аз се свързвам директно с производителя. Следващата ми поръчка ще бъде директно чрез него, което означава по-ниска цена. Давам им пример за това, че съвсем случайен разговор с някой относно вашия продукт може да доведе до точно ето такива здравословни за бизнеса решения. Ще завърша видеото с това, че в момента вдигам оборотите и тези красавци няма да се продадат сами. Мисля, че ето това видео би описал перфектно завърши за това как се чувства в момента.